Не, на мотор в Колумбия няма да си кача със сигурност. Това е сигурно, това е 100% сигурно. Тия съмнителни условия, дори максималната концентрация и внимание, може и да не помогнат в определени ситуации. Тежко е положението. Леко ми се вие свят, леко ми е замътена главата, но се струваше абсолютно напълно да. В момента имам чувство, че раздавам папаи наляво и надясно. Ето ти на тебе една папая, ето ти на тебе една, ето ти на тебе една. А то пич ще да мине през мене с мотора, което ще е безкрайно тъп край на това приключение. Ясно такъв бате не ми трябва това. Абе, няма какво да се лъжим. На места, ако не знам, че се намирам в Латинска Америка, бих решил, че съм в Близки изток. Разумните хора си носят раниците отпред на гърдите. Оле, амиго! И имам постоянен контрол върху всичко, което притежавам. Или поне така си мисля. Safety first. Сега да видим къде ще докараме. Батя. Братле. Буквално до водата. Всъщност, може би това не е толкова добра идея. Изтървах как летят гълъбите. Ще стане много як кадър, ама... То няма риба и рака е риба. Ето ви и на вас, пичове, една папая. Ето ви и на вас една папая. В момент на населението на Земята е колко? Станахме ли 8 милиарда? Защото в този момент 3 от тях използват метрото в Меделин. Окей, това е парк Боливар. Много интересни растения има. Очевидно тук е доста популярно място за разпускане. Такъв убийствен потоп се изсипа в Санто Доминго, че просто не ми се вярваше. Няма абсолютно никакво значение. Всеки се оправя както може. Това е положението. Оля! Разбира се, че съм объркал посоката. Вау, централната част на Меделин наистина е много горещо. И не говоря само за времето. Не мога да не отбележа, че в околността има
повече деспирадоси от очакваното. Ето, например, тия двамата. Често казано не знам какво се случва, обаче малко дискомфортно. Малко да взема да се отдалеча от това място. Другото на живо нещата не изглежда толкова хубави, колкото на видео или на снимки. Определено им нужда от сянка. Няма да е зле. Малко сянка, малко свежест, малко нещо ледено за пиене. Към 10 без нещо в Касковиехо положението е скандално. Очаквах, че ще е тегаво, но то е малко по-тегаво, отколкото предполагах. В крайна сметка не се оплаквам. Да. Обяд с гледка. Само латиноси могат да си позволят да мешат ориз с пържени картофи, яйце и пържен банан и салата и да им се размине. В смисъл, много е добре. Тук мисля, че е уличката, където се продават обувки. Защото има много обувки. Тя улица нещо много ми напомня на Пиротска, не знам защо. Не, шегувам се, разбира се, тук е малко по-безопасно. Положението е оля амиго. Не знам това дали е хубаво или лошо. Тук е готино. Да, знаеш кога ще вляза в това. Поради някаква причина в Медината на Тунис има музей на щастието. Поради някаква друга причина този музей на щастието е затворен. Много интересна метафора. Не? Тук нещата вече ескалират доста. Мисля, че ще изляза от третата уличка, от която се влиза в Медината. Само че не знам как попаднах на нея. Когато ситуацията не го изисква, няма смисъл да се натоварваме излишно. Добре, излязох отново на джамията. От тук всичко е наред. Наляво и само направо. Как ще кажеш нещо на камерата? Добре, не. Това е положението. Виждане.